Увеличават се приходите от инвестиции във Велико Търновско. Още по темата след малко в емисията. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН Велико Търново. Аз съм Николай Ангелов. Едната групичка от три понтона са много сериозни натрушения. Ледоходът нанесе щети край Силистра. Свети Трифон да призовем да не пази от градушка, от суша. Днес е денят на лозата и виното. Над 12 милиона лева са данъчните приходи в община Велико Търново за изминалата година. Това сочат данните на местната администрация в старата столица. Повишението в събираемостта на данъците е над 17%, а с близо 4% са се увеличили неданъчните приходи. Преките чуждестранни инвестиции в областта са надхвърлили 50 милиона евро. Близо 12 милиона 535 хиляди лева събираемост сочи отчета на кметската администрация в старата столица, който ще бъде представен на заседанието на местния парламент в края на месеца. Като процент от собствените приходи, просрочените общински задължения за годината са под 10%. Непрестанно нараства броя на строителните разрешения, като от близо 400 издадени за миналата година, половината обекти са въведени в експлоатация. 9 милиона лева и половина е сплатила общината под формата на ремонти и капиталови разходи. В резултат са нараснали преките чуждестранни инвестиции, близо 122 милиона за цялата област, от които най-голям дял, почти половината, са насочени към областния град. Навръх 14 февруари, денят на лозата и виното, беше отбелязан в Калифарево, който е един от най-старите винарски центрове в областта. Традиционният обичай се проведе в двора на историческия музей в градчето. Днес сме се тук събрали още дошли на лозе да идем да режем, още зарежем. На Бога да се помолиме да ни дарува със здраве и с берекет и свети Трифон да призовем да ни пази от градушка, от суша и да напълним на есен бъчви по 1000 луки. Като един от най-дългогодишните производители на качествено вино в Великотърновска област се слави именно град Килифарево. Той е един от първите центрове у нас, където още в началото на века се развива изкусния занаят на пепинерството. Това поясни специално за ТВН кметът на градчето Димитър Събев. Много силно започва производство на лозови насъждения началото на миналия век, когато филостерата унищожава почти всички насъждения на лозови масиви в Европа. И след като се принасят тук няколко трайни сорта от Америка, започва пепинерството, това е облагородяването на лозички. Да бъдем единни и да продължаваме да предаваме наследството и традициите на младите поколения, призова кметът на Велико Търново, инженер Даниел Панов. Това е българщината. Аз също като малък помня как баща ми, дядо ми и съседите честваха този празник и приготовленията, които бяха около него. Радвам се, че в малките населени места на община Велико Търново, както и в град Килифарево, тези празници събират хората на едно място, а не ги разединяват, както ги разединяват и разделят други политически празници. Присъстващите в двора на музея благослови и самия свети Трифон, който ритуално преряза лозичките с пожелание за здраве, берекет и плодородна година. Да ви е честита! Празникът на свети Трифон зарезан, от всяка пръчка да налейме покана, от всяка лоза бурия да напълним. Амин! Килифарчани вярват, че занаята на винарите ще го бъде и занапред, а дали машинно или ръчно ашвадисани, всяко домакинство ще продължи да приготвя бутилки гроздов еликсир по старинни семейни рецепти. Как отбелязаха празника на лозата и виното в русенското село Нисово и каква е тайната на хубавото вино, вижте в следващото видео. Богомил Райнов наследява любовта към виното от своите баща и дядо. Сега предава тази любов на двамата си синове и на 2-годишния си внук. Разказва, че за да се направи хубаво вино са нужни няколко неща, основното от които е мерак. Има обаче още няколко тайни. Тайната на хубавото вино е първо в хубавото грозде, подходящия момент, когато да се прибере от полето и след това майсторлъка е в самата технология на преработката на гроздето, след това поставянето в бъчве, стареенето, времето за стареене
И така, но основно е гроздето. Важно е обаче виното да отлежи в бъчви. Не е задължително това да бъде дълго време, защото има любители и на младите, и на старите вина. Благородният дъб обаче дава неповторим вкус на виното. Самият той отглежда няколко сорта грозде. Каберне, Мерло, Каберне Фран и Гъмза, която е традиционна за България. Богомил Ринов е категоричен, че през последните години вкуса на българите към виното се е променил. Това, което ми прави впечатление и ме радва особено много е, че младите хора в България се обърнаха към виното и започнаха да консумират вино, което е много добре, намалявайки твърди алкохол. Категоричен е, че хубавото вино трябва да се консумира с хубава компания и хубаво мезе. Днес три поколения мъже от семейството се събраха на лозето край село Нисово, за да спазят традицията да Трифон Зарезан. Свещеници благословиха лозята, пожелаха здраве и добра реколта. След това всички заедно отидоха на масива, за да спазят традицията по зарязването на лозята. За доброто настроение на всички се погрижиха оркестър и танцьори от фолклорния танцов театър Найден Киров. Освен на виното, днешния ден е посветен и на любовта. В Шумен представители на Младежкия червен кръст използваха повода, за да раздават освен валентинки и съвети за безопасен секс. Младежите бяха изградили свой щанд пред драматичния театър, а на всеки раздаваха валентинки, късметчета и информационни брошури. Информационните брошури са свързани с темата за секса, тъй като, както знаем, с любовта върви половите сношения, полови акт. Хората трябва да бъдат образовани, тъй като рано или късно на всеки се налага това нещо и е хубаво човек да бъде информиран какви болести има, как да се предпази и така нататък. Приблизително 90% от новорегистрираните с ХИВ инфекция в България през 2016 година са инфектирани по сексуален път. По данни на Националната програма за превенция и контрол на ХИВ СПИН към Министерството на здравеопазването, от началото на годината само за един месец в страната са открити нови 13 ХИВ серопозитивни лица. Така носителите на ХИВ в страната официално са 2487. Временна организация е създадена на три от кръстовищата в Ловеч. Причината е образуването на тапи по тях през зимата. В момента уредбите работят само с включена жълта мигаща светлина, означаваща внимание. Временната сигнализация е въведена за кръстовището между улиците Доктор Сайко Саев и Княз Имерентински и улица Цачо Сяров. Когато метеорологичните условия се подобрят, нормалната работа на светофарните уредби ще бъде възстановена, уточниха от Общинската администрация в Ловеч. Облагородяването на занемареното зелено пространство обмисля община Добрич. Разработен е проект, с който кметството кандидатства за финансиране пред Министерството на околната среда и водите. Общата площ на терена е около 30 декара. Финансирането е само 10 000 лева, затова на първо време ще се работи в най-западната част. Сме решили да използваме в максимална степен всички добити на място, така наречени зелени отпадъци. Там на самото място има доста стари тополи, заболели, нападнати от полупаразитния храст бял имел, които няма да отсичаме до дъно, с изключение на напълно изсъхналите, а само ще подрежем, като по този начин хем ще ги обезопасим, хем ще използваме добитата на място дървесина за изработването на парковите мебели. Ще бъде оформен и кратък маршрут за разходка. Самата процедура обаче изисква ангажираност и от страна на хората, които живеят в близост. За нас е много важно да чуем мнението, предложенията на гражданите, особено на живущите в района. В района се намира и центърът за възрастни хора с увреждания. До някаква степен интегриране на хората от центъра за възрастни хора с увреждания. Тъй като не би трябвало да ги изолираме с ограда и стена, по някакъв начин те също да участват в ползването, а може би до някаква степен и в поддържането на това място. Проектът включва още кът за отдих, зелени стаи на открито за учениците от близките училища, спортни площадки. Предвижда се и изграждане на паркови елементи, които да задържат вода при евентуално наводнение, тъй като районът попада в заливната зона на реката. Добричкият окръжен съд наложи наказание от една година лишаване от свобода условно с 3 години изпитателен срок на Емил И. от Тервел. Той е използвал чужда дебитна карта без съгласието на титуляра. Присъдата беше постановена след като магистратите одобриха постигнатото между подсъдимия и прокуратурата споразумение.
48-годишният мъж се призна за виновен, че в периода от 9 до 25 септември миналата година, при условията на продължавано престъпление, е теглил пари и плащал сметки с банковата дебитна карта на жена от Тервел без нейното съгласие. Подсъдимият използвал картата 15 пъти, като общата сума, с която потърпевшата била ощетена, възлиза на 3838 лева. Към днешна дата той вече е възстановил парите. Постановеното от окръжен съд Добрич наказание е окончателно и влиза в сила веднага. Възпитателните грижи за условно осъдения се възлагат на съответния районен инспектор от районно управление на МВР Тервел. По река Дунав край Силистра вече няма лед. Замръзналите участъци остават само на места по крайбрежието. Корабите са освободени, но в Румъния има отвлечени понтони. Вижте повече в репортажа на кореспондентите ни от Силистра. Тази година замръзването на реката продължи повече от 20 дни, а от Дунавския клуб предстои да изчисляват пораженията. Едната групичка от 3 понтона са много сериозни натрушения с изкривени конструкции. Ремонтът ще стане след изкарването им на брега. Другата група от 3 понтона вчера леда ги взема и отнесе в Румъния. Преди 4 години понтоните са били събрани един върху друг, но в района на пристанището в Силистра. Обвързването не помага. Единственият шанс да се носят на защитено, да се транспортират до защитено място. Преди да сковет Дунава, тук се движаха покрай брега откъснати шлепове, 2000 тонни кораби. Безпомощни са, влачат надолу и там, където се спрат, там нищо не може да ги спаси. 20 кораба, които близо месец бяха на кот в акваторията на Силистра и бяха блокирани от леда, подготвят конвоите си, за да продължат по пътя си. Времето отпусна малко, но и покачването нивото на река Дунав, което направиха, пуснаха от шлюза на два пъти. Това раздвижи леда. Ледът на места достигна дебелина от над 40 см. Към момента нивото на Дунав е вече 560 см и продължава да се покачва. Това беше по-важното от деня в новинарската ни емисия. Повече за това какво се случва в региона и страната ще намерите на нашия сайт tvn.bg. Останете с програмата ни. Спокойна нощ!